Ние бихме искали да изразим още веднъж нашата тревога и притеснение от това какво се случва с внесения и вече минал през първо четене в зала проекто Закон за изменение на културното наследство. Кое ви притеснява? Ами, вижте, притеснението вече има своите илюстрации. Виждате какво се случи в Пловдив, какво се случи в Харманли. Притеснението е, че именно елиминирането на професионалните кръгове и заместването им с административни групи, решения и преписки е пагубно за нашето наследство. Притеснението от опита, всъщност, може би вносителите са вярвали, че това е положителна стъпка, но не са помислили за крайния ефект. Децентрализирането на дейността на Института за паметници на културата, който е свързан с обсъждане и съгласуване на проекти, би трябвало да не бъде в ръцете на предвижданите създавани тричленки към отделни големи общини, защото примерът с Пловдив ни показва, че това е изключително неудачно. Втората ни така загриженост е свързана с проблема с предлагането на принципа на мълчаливо съгласие, който не може да бъде приложен в никакъв случай, когато става дума за сложни проекти, за тяхното обсъждане, за тяхното одобряване във връзка с, нали, с използването на милиони за опазване на паметниците. Мълчаливото съгласие не може да бъде прилагано, когато има подозрение за възможности за корупционна схема. Какви интереси подозирате, че стоят за тези текстове? Вижте, нашата система за опазване отдавна не работи. Тя е почти блокирана. В момента се очаква, мисля, че около 300 милиона, които биха могли да бъдат използвани за консервация, реставрация и опазване на нашето наследство, европейски средства. Струва ми се, че изключително бавните процедури, както разбира се, и няма да отричаме и сега наличието на корупционни схеми, е накарало вносителите да се опитат да намерят път към по-ефективно, бързо решаване на тези проблеми. Проблема е, че за съжаление, може би те са заблудени в това, те са предимно икономисти, ако видите, и юристи. Ами бих искала да бъде така, защото иначе би било твърде, как да кажа, горчива интерпретацията да смятаме, че те подкрепят съзнателно една корупционна схема. Много ми се иска да вярвам, че разума и, бих казала, и чувството за дълг към нашата история би наделяло и вносителите ще оттеглят своето предложение, разбирайки и виждайки с нови примери, че тази схема не е удачна.